Здравейте, аз съм Зейн Беге и първо да се похваля с новия си скин. Това са гранати, а пък аз съм войник. И естествено днес ще играем малет. Човече вече не е Хелоуин. Ще играем мини игри. Днес мисля или утре, не знам кога ще стане. Имам един град и в него ще снимам. Така че гледайте за новата поредича. Само че трябва да го оправя, защото сега не знам кой го е направил, ама ми е гърмял в града. И ще съм много благодарен, ако някой път влезе и направи нещо хубаво в града ми. И докато си издрънках глупостите, се отворя арена. Сега доста дълго ще чакаме. Ето, след около 30 секунди ще почне играта. Сега, който ме познава, ще разбере какво значи това. Най-вече един мой приятел, който мисля, че ме гледа. Искам да кажа, че един път победих, като не снимам. Тук помните, имаше един чест. Някой го знае. Трябва да се бием. Тихо. Аре, умирай. Умри. Умри, бе. Умри, бе. Умри, бе. Умри, бе. И отново. Умри, бе. Умри, бе. Аз умрях. Хора, беше свободен една арена. Почнах. Сега тази Алексолове 13, не знам, само че как така винаги е така до мен. Просто. И ме следва. Аз умрях, тя умря. Вляза в този сървър и тя след мен. Сега, ако ме гледат клиповете, искам да напиша с коя си. И дали заобщо просто искам да си напишеш името. И ако искаш, ще може да напишеш от кой играчи. Няма проблем. Сега, че просто ми е интересно как се казваш. Мале. Сега пусна да видите както трябва. Не, това е за стрифта. Сега вижте, виждате ли колко има сигурно само един. Трябва да се оправя. Супер, успях почти на половината. Ама моля те, напишат кой играчи е нещо задължително, но най-вече как се казваш. И ако изобщо ме познаваш, ако имаш YouTube канал, ще го гледам. Мале този как се е направил. И ако някой иска да знае как снимам, няма да кажа. Защото ако се показва сега 100 човека. Чао! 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 Аз съм чор. В кавички. Виждате ли? Дори не могат да ме забележат като хората.
шайка. Хулигани. Домръсничи. Чао! И аз честно да ви кажа, самоубивам се по друг начин. Абе, сега ти скоглер. Луд. Абе, сега в морето ли ще бягаш? Добре де, сяка със снайпер ме удряш. Но отдалеч. Ти сигурно с някакъв хакер. Сори. Не си мисля жълто. Мале, пиратски кораб. Сега ще ужасно, ако някой е вътре или пък ме следват. Защото един път почти цялата игра ме следвах. Съжалявам, че трябва да видите чата ми, ама какво да се прави? Знам как да го изключа, но просто да и мисля, че ще ме по-полезен. Ихи. Добре. Още никой не е дошъл. Не съм сигурен дали изобщо някой иска да дойде тук. Този кораб е моя, никой да не идва. Вие не сте достойни да го притежавате. Не може и да сте, не ми пука. Искам, че моля тази с името да напише коя е. Наградник. Мале. Хора, имам вип наближо. Ако се чудите как съм разбрал, експлозия. Или е хакер. Вечно ли те се крия? Като мишка. Бой. Ето те, братле. Аре, махай са. Това ще моя кораб. Само аз мога да го притежавам, както казах преди. Мале, ти си щенти. Съжалявам. Овсъм не го слагай. Братле, ти си хакер. Честно ти казвам, ти си хакер. Честове. Thank you. Много thank you. Сега ако почне да ме убиваш, ти ще се ужасен. Ама ти следваш ли ме? Защото мисля, че ще вип. Доколкото знам виповете. Чакай. Is a kill spree. Какво това? Да не е нещо от снимането. Не знам. Сега човек, ако мислиш, че се нуждая от нещо, по-точно според мен ти се нуждаеш. Ареба мой, нагоре. Май този почти чудно никога не е играл в Майнкрафт. Не се опиштай, ако сме фен, ама не знам, просто ти да се хвърлиш. Сори. От 2 минути.
Трябва да се рефилна този чест. Да, рефилнал се. Слушай ми нещо. Тихо. О, тук не съм проверила за чест. Няма чест. 1 минута. Сега този човек мисля да го постъдя. Защото е бил с мен. О, стълбичка нагоре. Има чест, има чест. За сигурност. О, мой, ти правиш? О, толкова ли си силен, мой? Поздравления, мой. Че си достоен за Майнкрафт. Не. Не. О. О. Ай, ай, ай. Хора, хора. О, не. Убиха ма. Ужас. И това мисля да е за клипа. Надявам се да ви е харесал. И чао. Чакай, вижте кой победи. Ето. Който ми помогна. Чао.